Какво? Хейли, току-що видях Кандис да носи дрехите ти в мъжката съблекалня. Какво? Ще те прикрия, хайде. Боже! Вътре няма никой. Ще стоя отвън да пазя в случай, че треньора дойде. Да, казах ти, човече. Да, разбирам, ясно. Да, човече, не знам. О, здравей! Здравей! Нуждаеш се от помощ да се изсушиш ли? Съм само за да си взема дрехите. Елай си ги вземи, миличка. Хей! Какво правите, хора? Много съжалявам за това. Благодаря. Аз съм Люк. Ти сигурно си шампионката по доджбол. Хейли, въпреки че в повечето случаи нося повече дрехи, когато ме И аз също. представят. Добре. Хейли, следващият път, когато искаш да ме видиш без риза, просто попитай. Добре, ще го имам предвид. Хейли, внимавай, тук са. Хванах те. Какво правиш полугола в мъжката съблекалня, мръсна малка курва? Първият ден на последната година. Нова гимназия, свеж старт. Да го направим. Добро утро, госпожице Хейли. Туалетът ви нагочи чантата на Шанел за днес. Резервната чанта на Шанел и още една резервна. И вашите персонализирани чорапки Лабутин. Благодаря ви, хора, но тази година искам да променя нещата. Ще избирам сама собствените си дрехи. Чудя се дали ще има нещо като парти... Скъпа, как си облечена? Какво? И защо с колело? Не искам да ме познават като наследницата на Каплан. Искам да си намеря истински приятели. Дъщеря ми няма да кара колело до гимназията. Не искам да ме смятат за разглезаното богато дете. Това беше цялата причина около моето преместване. Безопасно ли е? Да, безопасно е. Ще се справя. Обичам те! И аз те обичам. Адам, да я последваме. О, боже, чух, че наследницата на Каплан се мести тук днес. Млъкни! Трябва да намерим начин да влезем в кръга и възможно най-бързо. И точно за това не искам хората да знаят, че съм Каплан. Виж какво довлече вятърът. Подслушваш ли? Загубенячки. Внимавай, Гейл! Може да ти поиска някакви стотинки. Вау, обидите ви са толкова прости, колкото и характерите ви. Какво каза току-що? Буклук от коша за намаления. Упс, да не ти съсипах каската с картинки. На колко си? 5? Ау, какво правиш? Пусни ме! Малкото бебче ще се разплаче ли? Май ще се наложи да ползваш автобуса като другите откачалки. О, боже мой! Гимназия Уестърн, приготви се да бъдеш благословена от присъствието ми. Ти трябва да си наследницата на Каплан. Аз съм Гейл. Ти си всичко.
Източих си всички карти, за да измия колата и облеклото и да направя фурор на първия ден. А сега тези идиоти си мислят, че аз съм наследницата на Каплан. Каква приятна изненада! Време е да осребря този златен билет. Аз съм единствената Кандис Каплан. Какво по дяволите? Тя ми краде самоличността! Извинявай, но не ми приличаш на Каплан. А коя е тази? Несполучливото отроче на чистача? Не обръщай внимание. Тя не би те познала дори да я удариш с Ролс-Ройса си. Гледай се. И мъртва не бих носила такъв чувал за картофи. Звънецът те спаси, загубенячки. Не се притеснявай, ще те хвана в междучасието. Момичета, елате с мен. О, и бъдете полезни. Можех да я разоблича веднага. Но после какво? Пак да съм Каплан, заобиколена от фалшиви приятелки и златотърсачки. Добре, Кендис Каплан. Толкова много искаш да си Каплан? Нека видим колко дълго ще задържиш ролята. Може ли да помоля за внимание? Аз съм Кандис Каплан. И... да, аз съм наследницата на Каплан. Радвам се, че съм тук за последната си година. Чух, че семейството й притежава хотел Балкан. Няма да лъжа. Много е яка. Моля, без специално отношение, само заради това, коя съм. Чи? Какво е толкова смешно? Продължавай така, млада госпожице, и ще те накажа след часовете. Не, госпожице Дарси, тя просто... Всичко е наред, госпожице Дарси. Тя не е искала. Сигурна съм, че просто завижда. Много щедро. От теб, Кендис? Такава трябва да е една наследница. Всъщност съм толкова щедра, че реших да организирам ексклузивно парти за рождения си ден. Само с покани в любимия ми ресторант. Разбира се, някои хора няма да получат покана. Все пак имам стандарти. Да, без дрехи от намаления. Тя ще бъде заета да роби в кофите за вечерите си, така или иначе. Чух, че семейство Каплан имат замък. Сигурна съм, че всички искат да видят как изглежда. Кандис, да направим партито в замъка ти. Откъде по дяволите ще взема замък? Ами, замъкът не е отворен за хора. Те не са просто хора, госпожице Каплан. Сигурна съм, че би искала да прекараш рождения си ден с приятелите си в замъка ти. Добре, ще се обадя и ще подготвя всичко за довечера. А сега, ако ме извините... Да видим как ще се справиш с това. Хайде! Кандис, скъпа, работя, какво има? Мамо, ти си в имението на Каплан, нали? Трябва да измислиш начин да ме вкараш до вечера. Организирам парти, пък и те без това не го ползват. Какво? Кандис, аз съм само прислужница. Семейство Каплан бяха достатъчно щедри да ни дадат пари за таксата ти, но... Не мога. Добре, нямам време за глупости. Достатъчно лошо е, че майка ми е чистачка. Заслужавам това, моля те. Ще видя какво мога да направя. Благодаря, мамо. Чао. Извинете, какво е това?
Това е просто храна. Не трябваше да отказвам омлета тази сутрин. Това е толкова забавно. О, боже. О, боже мой, толкова съжалявам. Не те видях. Просто се сля с провалените толкова добре. Не, долу. Знаеш ли, Кендис, за някой, който твърди, че е толкова богат и влиятелен, определено си обсебена от мен. Обсебена? Мисля, че думата, която търсиш, е отвратена. Наистина ли? Защото постоянно ме нападаш и на мен ми е много смешно, че предполагаемата наследница на Каплан е толкова застрашена от... Застрашена? Не ме разсмивай. Някой трябва да покаже на трол като теб как работят тези неща. Знай си мястото, малка селенко. Моето място? А какво е твоето място? Защото от моята гледна точка се опитваш да играеш в ефтината версия на гадни момичета. О, човече. Учко! Момчета! Какво по дяволите? Няма начин госпожица втора употреба да се е здобила с това бижу законно. О, боже! Всички! Изглежда имаме клептоманка на свобода. Махни се, Кендис! Може ли да повярвате, че госпожица престрованка наистина имала наглостта да открадне моето картие? Това е нещо от илиенци. Да, истинско картие струва повече от целия и гардероб. Не е менте. О, миличка, има само една автентична семейна реликва на Каплан и ти гледаш собственичката й. Аз съм истинската наследница на Каплан! Върни ми го! Майка ми го подари! Ус. О, майка ти с 5 пръстова отстъпка ли го взе? Внимание, ученици! Ще има специално събрание след 5 минути, за да посрещнем наследницата на семейство Каплан, която направи дарение на нашата гимназия. Можеш да заблудиш всички, но не и директор Адам. Той се срещна лично с мен в дома ни, когато прие чека с дарението. Чакай, това не е директор Адам. Ученици, преди да започна, искам да напомня на всички да не забравят да се запишат за шоуто за таланти. А сега, моля, присъединете се към мен, за да посрещнем щедрата наследница, госпожица Хейли. Идвам. Махни се от пътя ми. Не познавам наследницата, но трябва да е тя. Освен това съм чувал за този часовник реликва на семейство Каплан. Благодаря. За мен е чест да бъда тук. От името на баща ми, пак заповядайте. Татко винаги ме е учил да давам на по-необлагодетелстваните. Благодаря ти за тази невероятна реч. Къде е директор Адам? За нещастие, директор Адам бе блъснат от училищния автобус тази сутрин. То е добре, но ще бъде в отпуск до края на учебната година. Какво точно е дарил баща ти? Колко? И за какво по-точно? Извинявай. Чуме! Това е лична информация.
Не, че ти знаеш как работи всичко това. Или може би просто си голяма лъжкиня? Как смееш да правиш сцени, особено пред наследницата на Каплан? Семейството й дари милиони на тази гимназия и няма да допуснат да я тормозиш. Не съм я тормозила, просто зададох въпрос. Направи го пак и ще се погрижа да те изключат. Извини се на госпожица Каплан. Това стигна твърде далеч. Тя тотално минава през мен и ще ме изключи. Това трябва да спре. Но, господине, тя не е госпожица Каплан. Защото аз съм Каплан. И очакваш да повярвам на това? Виж как се обличаш. Вярвам, че една Каплан няма да носи каквото и да е това. Вярно е. Добре, мога да го докажа, ако просто ми дадете... Това е наказание за седмица. И ако чуя още една дума за това нелепо твърдение, ще те отстраня. Аз... Нито дума повече. Сега се махай от погледа ми. Добре, вие подрастващи повери. Днес е денят, от който всички се страхувахте. Дъчбол! О, хайде, стига. Закъсня. Извинете, тренер, изгубих се. Спести ми го. Една обиколка. Сега! Изглеждаш малко оплашен, Трей. Правилата са лесни. Не си мъчи много главата. Все пак не я ползваш толкова много. Да, добре. Извинете, че закъснях, треньор. Трябваше да се обадя на личния си треньор. Няма проблем, Каплан. Хейли! И Кендис. Вие сте капитани на отбори. Изберете си войници. Аз ще бъда в твой отбор, Кендис. Не искаме да сме в отбор с тези смръдливи загубеняци. Хора, ще се справим. Ясно? Изглежда, че е попаднала в губещия отбор. Това ще свърши бързо. Хей, не им позволявайте да ви сплашат, окей? Но всичките са толкова атлетични. Тогава ние просто ще бъдем бързи, Сиси. Имам план. Да се съберем. Добре. И така. Какво ли замисля? 2, 3. Доджбол! Това беше добре. Окей. Нека битката с дъчбол започне. Оу! Откажи се! Хайде! Ще си платиш за това, което и направи. Наистина ли мислиш, че можеш да ме победиш, че мръсна бедна малка гад? Не мисля. Знам го. Не мисля. Знам го.
Ау! Играта свърши. Отборът на Хейли побеждава. Официално е. Това е война между теб и мен, Хейли. Не! Какво? Хейли, току-що видях Кандис да носи дрехите ти в мъжката съблекалня. Какво? Ще те прикрия, хайде. Боже! Вътре няма никой. Ще стоя отвън да пазя в случай, че треньора дойде. Да, казах ти, О, човече. да. Разбирам ясно. О, да. Да, човече, не знам. О, здравей! Здравей! Нуждаеш се от помощ да се изсушиш ли? Тук съм само за да си взема дрехите. Елай си ги вземи, миличка. Хей! Какво правите, хора? Много съжалявам за това. Благодаря. Аз съм Люк. Ти сигурно си шампионката по доджбол. Хейли, въпреки че в повечето случаи нося повече дрехи, когато ме И аз също. представят. Добре. Хейли, следващият път, когато искаш да ме видиш без риза, просто попитай. Добре, ще го имам предвид. Хейли, внимавай, тук са. Хванах те. Хванах те. Какво правиш полугола в мъжката съблекалня, мръсна малка курва? Достатъчно! О, боже мой! Хора, излезте! Не ме ли чухте? Казах излезте! Хайде! О, О, не си ли рицар в блестящи доспехи? Защо не и аз? Знаеш ли какво най-много мразя? Снобска наследница като теб, чиято единствена цел в тъжния й живот е да тормози другите хора. Какво ще кажеш да се разкараш от тук, преди аз да те накарам? Чакайте, дами. Не толкова бързо. Върни ми телефона! Опа! Изплъзна ми се от ръцете. Не! Ако вие пак се опитате да ме нападнете, главите ви ще бъдат в тоалетната. Макена, спри, това е отвратително. Ръката ми е заседнала! Госпожица Хейли, ето дрехите, които поискахте. Благодаря ти, Дедра. Можеш да си вървиш, но само... Моля те, казвай на баща. Да, госпожица Хейли. Не искам да ви притеснявам, но дъщеря ми има рожден ден. И единственото й желание е да има парти в замъка. Може ли да ми дадете кода? Това би означавало всичко за нея. За нея. Дори не знаех, че имате дъщеря. Разбира се.
Благодаря ви, толкова сте мила. Благодаря ти отново. Спаси ме. Не исках да лъжа госпожица Хейли, но какво може да направя? Не искам да загубя дъщеря си. Просто се появи. О, вижте я тази зубърка. Искаш ли помощ? Не можете ли просто да ме оставите на мира? Иначе какво? Ще ни отекчиш до смърт, като пееш песента за периодичната таблица. Закачай се с някой с твоя размер. Като кого? Теб? Добре. Какво правиш? Пусни ме! Перфектно. Следващият път и двете ще висите от пилона на футболното игрище. Спри. Откъде взе тия неща? Трябват ми! Добре ли си? Да, за съжаление и преди са ме затваряли в тоалетната. Тя прекалява. Трябва да направим нещо по въпроса с Кендис. Добре, клас. Днешният експеримент ще изисква партньори. Хейли, иди седни при Кендис. Двете ще бъдете партньори. Няма начин. Какво? Невероятно. Страхотно. Заклещена съм с тази откачалка. Да се захващаме тогава лабораторен плъх. Извинявай. Трябва ли да използвам по-прости думи? Ти работиш. Аз гледам. Ти можеш да го направиш. Предпочитам да се проваля, вместо да нося като мъртва тежест. Слушай, отпадък от магазин за втора употреба. Ръчният труд е това, за което хората като теб са създадени. Така че, освен ако не искаш животът си да е по-жалък, отколкото вече, предлагам да направиш експеримента сама. Иначе какво? Ще отидеш да плачеш на татко си ли? О, чакай. Той всъщност не е твой татко. Нямаш си и на идея с кого се забъркваш. Нито пък ти. Ще избухне! Ще избухне! Всички, излезте от стаята. Сега! Това не е свършило, Супер Кен. Ще превърна живота ти в истински ад. Давай, измамничке. Чули, че лабораторията по химия е затворена за дезинфекция? Чух, че тя го е причинила. Как тя ще стигне до замъка Каплан? Сигурно и без това е тъпо. Да, сигурно. О, любовате ли се на списъка с гости на моето приказно парти от качалки?